Здравейте хора, Сержан. Снението, оправих си програмата и днеска ще разпанстваме хора. Влизаме да разпанстваме. Не, чакай сега ще си пусна мобилните данни. Нищо, че имаме тук интернет за по-бързо. Извинете ме за този звук. Спря. Така. Колко време ще търси? Така. Това почти не ме пари. Разпанта. Този изглежда добър. Прилично паче. И тук. Сега му разпампваме всичко. Това друго не може да ми обстрелва нещо. Замацка му трошиме колите. Давай. Струши я колата. Айде, барбаряне. И да. Струшихме количката. Гиганта ще се справи с това пичага. Искам да кажа, че пичага е Кенона. Има гиганта. Пичага. И няма да се справи. Добре. Хайде. Да си съберем тук глупостите на глупостите. 25 000 нещо тук да потърсим. Така. Взимаме витез. Събираме витез. Сега ще ви тега тук. Къде се ме разбива? Сърцето ми. Реши. Моите не са толкова бе. Дай да пуснем. Но той ме е разбил, той. Как ги прътне. Как ги панти моите бе. Да. Това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал и до следващия път. И ако видеото е по-качествено, чувам се по-добре. Това е заради моите нови слушалки.